И здравейте, потребители на YouTube, аз съм DashardGD. Тук с мен е Scream PvP. И днес играем Егларс в гостин си. Доста удобно исках да влезна в този сервер и влезнах накрая. Доста готин сервер, надявам се Има да... 400 човека хора. Доста известен е сервера, български е. Само да ви кажа, че този сервер преди доста малко време беше сложен на мястото на Soulplex. Да, беше на мястото. Бяха го затворили за малко, защото да оправят лаговете. И така. Да, и сега може, който иска да... Защото той Виктор е такъв, много му е лага в компа на Scream PvP, а сега въобще не му лагва. Да, само когато има максимален брой хора в сервера. Той 605 човека е макса, може да влизат и още. Ама ще все пак малко лага почти на всеки комп, когато има макса. Абе... Какво, бе? Какво? Аз съм се заклещил при диамантите. Та на мен не ми е взор. Червените ни ръшкат. Знаеш тая работа. Хора и така се събират изи диаманчета, лесни диаманчета. Да знаете. Аз ще сложа IP в описанието. Сложа IP в описанието на сервера. На какъв сервер, бе? На този бе пак. В описанието на сервера викаш, бе. Казах IP ще сложа в описанието, бе. На сервера? Добре. И винаги го Как се казва? Айде сега те питам. На клипа в описанието. Хора, той първо няма канал, има канал, да, ама няма клипове, ама знае много да говори. Нямаше слад тук, бе. Да. Въобще нямаше. Ще Вишка. се замълча. Бах ти това. Какво, бе? Човек, Айде, бах бе. ти простаците сте всичките, бе, човек. Аз... Зад гърба ви мина. Ако бие той ще бие Биеш яйцето баба в си. движение. Биеш баба си. Ами Аз ти аз- казах да апгрейднеш тъпото яйце, после що? Убиха ли те? Не. Аз го разцепих това. Цепаш си баба си. Ако бие и той не умира, 100 пъти го ударих. Ударя. И нека дойде и го уби. Удари, ако ще го ударя 100 пъти, аз те признавам. Не си го 100 пъти не баш, ама това е думата, бе. Не, бате. Мислех, че е друго нещо. Виж, аз знаеш. Мислил се и си го каза, да, даже. Ще пощиме малко Африка, хора, при диамантите. Имам вече 22 диаманта. Да апгрейднем генератора. И така. Залагва ли ти на те да питам? Само като влезна тук при тези всичките са насъбрали около виледжери, само тогава. Не ми лагва. Кой ми фърля броня, бе? Ти не мога да търгуваш с виледжера. Вилангера. Значи съберем около 32. Аз съм фул чейн. Аз също на фул айрон. Нашето яйце е счупено. Човек малко поправи пътя, ако искаш, защото да не паднеме. Има предвид да го направя по-широк ли? Не, има там някакви рандом дупки. Добре, чакай, ми трябва ми блокове да си купа. И там, където е в самата среда, малко го дебели. Да. Малко по-дебеличък. Купи си Golden Apple. Чакай, бе. Какви дупки ми? Добре, мъкни хора. Съжалявам, ако ще чувам много лошо в клипа, но самите слушалки съм прецакани. Къде си, бе?
Маклива. Самите... Ще не ръчнат, бе. Не ми трябва, бе. Самия микрофон е прецакан и си взимаме едни по-хубави слушалки на Shadow. Хекс. Аз съм любимия му фен. Се взема... Ако искаш ела после в диамантен генератор. Ако искаш чупи пътя по-скоро. Ще да дойдеш при мен. Мен ще ме убият. Що е Иса? Те са нашата база, бе, умен. Това е нещастник. Умрях. Какво бе? Убия и то с два ударчета убия. Ще ме убие с 5. Дето си е фул айрон, ще те убие много ясно. Ще ме убие. С дума меч. О боже, напишках се. Сега ще ни ръчна техната база, бе. Маля. Байде тапака! Човека съм пред него. Опси. Чупи. Факю! Ебане. Стига си викове. Убиваме. Хора, това беше. Намерих тунинга. Тунинга БГ. Еми хора, надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за моя канал, лайквайте клипа. До другия клип, чао.